Здравейте, приятели! Отново сме в студиото на 4 смици БГ, за да изтеглим още един от вас, който ще спечели 10 000 лева. Даваме старт на разбъркването. Знаете, че на сайта ни може да се забавлявате с огромния ни набор от игри, но няма как да не ви споделя, че джакпот пика на любимите на всички EGT игри надмина 360 000 лева. Огромни джакпоти ви очакват и в нашата iWin секция, където ви очаква играта Кено и джакпот от над 1 милион лева. И така, нека не губим време и да видим кой е късметлията, който ще спечели днешните 10 000 лева. Той е потребител с ID 1037008 с инициали КН от Перник. Честито на късметлията! А за всички, които искат да са на негово място, може да влезете на 4 смици БГ, да трупате участие в жребия и, разбира се, да не пропускате нашите ежедневни тегляния. Желая ви много късмет!